се, Марина си, хайде. Juliano! Gabriel, já tomou
Всього чесним. Marine, hai conosciuto poi da me che da casa? Lasciate proprio hai da casa quello Чекай. Чичо, пусти да снимаш, дека јас сум вам. Чекай. Кажи нещо убаво си. Кажи нещо убаво, не? Маринче, кажи нещо. Чичо, снимаш? Ама не снимаш.
Ne može duša da te dozove, duša mi ti A pamtiš li kada si moja Jakova ti vika tato svetli, tato svetli. To mi беше най-много смешно. Що види ти кажеш? Yeah.
Драче, Кой е понад? Драче, ваква светлото при заболека. Ще се държам, ще опуша да ме Това е за операция. Хайде, моля. На коло така, на коло. На коло. Ами как? А сега стина. Никола, сега как ще сонат? Ча, не ме бая работа. Ай, какви ме покажа на края. Так, тук. Чичо, да, аз влеза. Ами тия дами от треваме да не го... Никола, ами ти мен защо ме викна? Ми викаш гаси по телевизор, ти иди отма да те снима. Так ли ме? Защо? Ще ти гледам. Тата да видя те, че избише за него. Стварно, защо? Да. Се те паша? Да. Ама те, Никола, Миле го... Парите не е заграве много.
Стигнеш нищо, не е мило. Пуша Буксови малко. И да мръдне. И да мърдне. После, че не капаш и да. Ай, значи. Мано ще Ай, ти тръгна начало, сега И да не съм му рекал От да вас ти дойде. дойде Никола да ми Добре, добре, добре. Чек, чек, Не се сега прави сме. тако с Миле. Това за кого? Ние, не Никола. Не, Да не си стапнал и ти кайна. Ама не ще базук. Да не дойде. Майша, на камерата, че не. Кажуват как се караме яй. Дай ги вие включиш ли? Пак си отперам една дам. Айде сака муа, не сака муа. Не, Никола, не си Ясно. Помили шо малко, шо малко. Да ти ги колекциите жити Богдана на Косово. Ще се наредени. Колекциите. Да видят листи. Може така, че остариме, няма да знаят, че е лист. Ако не изпишаме с така. Соня, Тя се ги гледа и тя се ги... Виена. както Никола. Море. Не, Сакаме, аз само ай, ойте ви дам. Како не се Ни нас само сакаме да не снима. Защо не съм там мъжка? Деца. Миле, Никола. Добре, защо не искаме да дане? Да не он да видиш шо ме. Тито бе! Тебе, Никола, прекини. Андре не го снима. Ти подпали това. Може как? Абе, трябва да го... Мече. Миле. Миле. Миле! Так, так, так. Само я. Не може. Да не гледате от камера. Кай с камера? Къде си камеро? Ти любиш. Нашите се каши да се понася. Как ще правят глупости? Не знаеш, ги гледат тя, че не хора. Чекай. Не, Никола, ти снимат там. Изгориш, да. Песнате. Аз отвикаш. Чек, ти само де. Сири, чекай. И с теб те превенели е срамота, Ваня. Марин, че сакаш ли ебачка? Да ти излупате? Ала се скрим пари да побудиш. Не, вие не имате форма. Ако лупи. Подишай на ред. Так, така. Хора. Лупи. Не съм. Абе лупи там. Чичай Богу, да не стигнали. Да не знаеш къде да спиш. Да. Айде, Игор, ще ваше да ви трябва пара. Оп, оп, Рече. Миле!
Дечичка най-висок ще я дъчка. Пена. Хорубата е най-витаминска. На камерата че има тази човека да се душа. Така не? Коки, гледай, сите пушат. Земите гледай. Здрасти, панар. Даня, от тебе, Вася. Това дойде. Я се влезам Никола Здачевски и се прогласям с котиците. Котиците девойче. Котиците. Бела нежна, мали
Да. А де, миле, трябва, че кажеш ви? Ja se te predstavam sa Sigotorbička Milijana Bere Grozije. Milijana Bere Grozije. Slatko kako med i na site mu dava pored. Na majka si belo grozije, na tatko si crno, a na malото kuklje samo jedno zrno. Pa mu veli, jadi go zajedno sa nas, ako ne go lapneš ti, će go lapnam ja. Ja. Ajde ti kaži jedno. Aj sa on. Ne. Da vikaš. Izvini, mamo, zaboravi. Stomakot mi stana kako rešeto i... Aj, pomoć. Ajde. Mamo, daj da jadam. Ne treba toliko... Treba da rečiš dobar den i ne treba toliko silno da vikaš. Izvini, mamo, zaboravi. Nemoj gluposti. Mešeto mi stana kako rešeto. Mile, trni se mi. To je glupost. Ko će misli na dobar den? Daj mi da jadam. Ej, Dančo, sine. To samo ti kad tečkeš. A ti s tatkото? Dobar den. Dobar den. Абе, dobar den. Ти трябва да още там да ги измиеш ръцете. После това. Добър ден. Що има ново в болница? Како? Лоши работа, че ви разкажам се, само трудно да ги измем ръцете. Че плачеш. Днеска в болницата имахме много тежък случай. Едно училище се зарази от тифус. Не от жълтата. От жълти. Тифус, знаеш ли що е бе? Тифус е кръста, защото се претворя в вакуум. А, пък ти се тъпо. Айде. Па той не чувам ли от тифус? От леукемия. А, да бе. Си изтегнеш блъска на ремеленче. Ами се въпрос да вземеш поводика. Сега ти ви се представят Димитриева Марина и Стойчевски Никола с песната "Пролетното слънце". Пролетното слънце много нас не мами, зимата си оде, знаеме и сами. Пролетното слънце много нас не мами, зимата си оди, знаеме и сами. Но
Браво! А сега една мала пауза. Сега че ми се представят Димитриева Марина и Стойчевски Никола со песната Милена Грозия Белиш. Милена бере грозие, сладко како мед, и на сите му дава поред. На мајка си бело зорезие, на татко си црно, а на малото кукле само едно зрно. Па му вели, јади го заедно со нас, ако не го лапнеш ти, ќе го лапнам јас. Браво! Како беше? Сега че се представя Димитриева Марина со песната Мојата мајка. Мојата мајка се најубава и најмила бајка, ете токму таква е мојата мајка. Таа мене многу ме сака, јас подарувам цвеќе во рака. Сега че ми се представи Стойчевски Никола со песната Кръпче. Кръпче, секогаш во джепот, кръпче јас си носам, што него што треба, и го бришам носот. Моето бело кръпче, мама ми го даде, што ми кача носот, бришам сама. Браво! Читаш ли или наповед? Сега че ми се представи Димитриева Марина со песната Мајчице моја. Мајчице моја, мајчице мила, секогаш со мене добра си била, сапун ми даваш, лице да мијам и топло млеко зори да пијам. Кај да одам, кај да минам, ме учиш мајко, добро да чинам. Секогаш со мене добра си била, многу те сакам, мајчице мила. Кукиченче. Сега че ми се представи Стойчевски Никола со песната Кокиче. А ти уоđена да речеш. Не важно, дека ситни бяха. Коко, кокиченце, девојченце. Коко, кокиченце, нежно, нежно. Малечко, каде толку рано по студот си тргнало, ветрочете сие, мразочете по коси, славачете штипне, росачете нароси. Ветрочете сие, мразочете по коси, спамачете штипне, росачете нароси. Дете, мило дете, за мене не плачете, јас сум силно цвеќе, посилно од бурите. Ветро ќе го збришам, мразот ќе го искушам, сонце ќе ти дарам, пролет ќе ти донесам. Ветро ќе го збришам, мразот ќе го искушам, сонце ќе ти дарам, пролет ќе ти донесам.